Гуши. Бигуе! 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 Бигуе!
Сам! Ай, ще гиваш рот! Сам, бе! Добре, Тоше, добре, добре, добре. Мака, да, мака! Тоше, добре, Тоше, Тоше, добре, удар дебе. Дайте си там, ай! Вътре! Сам, сам бе!
Бързай! Бързай! Сигурно! Бигу е, бигу е! Добре, Тоше, добре, добре. Тоше, добре. Гуша, не дегу. Боже, идва! Видим ти бързай, не бързай, дръща. Дръща! Сам! Ай вътре! Добре, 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 браво, браво. Браво, браво, браво. Дясно е, Жека. Всеки човек, ей! Сам ви! Вълка, вълка, вълка! Динчев! Динчев! Мари! Тас ли вица, Динчев? Тас ли вица? Тас ли вица? Кой е? Тас ли вица? Макаре! Лизане, стой там, Лизане, там, гиби, стой! Жека ти! Бака! Добре, Бирия, добре! Нареди са, нареди са! Нареди са! Нареди са! Емо, не бързай, емо, не бързай! Тилче, връщай, тилче! Мага, мага! Биня, стойка, биня! Ай, опасен! Ого! Май! Браво! Аре, готе! Браво! Мело! Претопта! Ясно! Ясно! Ясно е! Там! Биля, стой там! Готе, поправиш, бе! Готе! Браво! Нищо ти еш, мацко! Какво пускам? Ти уче може да я пробваш, ти уче хубаво. Бигу е! Дай бигу е! Защо сноу! Давай, Вело! Сам! Два! Браво, бака! Бързай! Не,
Не ти е толкова се е кара грубо. Айди бе! Това нещо си. Виризана, нищо виризана, играй виризана. Биго е, биго. Уче, биго, ти уче. Мама! Браво, Лиле! Биго е! Лаво, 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 лаво! Бързи, Данчо! Бързаш! Май! Браво, Гоше! Меси, браво, Меси! Меско! Биго, биго! Добре, Биня, браво, Биня! Добре, Мирославе! Добре, добре, Мирославе, добре, добре! Добре, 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 добре. Юка! Биго е! Тежо е! Браво, Юче! Наш! Я си връщам по всех. Да, Сашко, Сашко. Браво ми се! Браво ме си! Добре, бе! Добре! Дай търси! Може! Добре, бе, бе, бе! Добре, бе! Добре! Биго, бе! Да, фасни с глас! Фасни с глас, излез! Ти се мошкай! Браво! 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 Браво!
Малко е музико. Къде си? Да ги изкарам си. Браво е, Динчев! Браво! Макаре! Арде! Мошка ги тия мишки! Айде! Бигове! Айде, не бързайте, ти уче, не бързайте, ти уче. Да, не бързай. Ти уче, не бързайте. Лево! Бивай, Ване! Не бързайте, бе, не бързайте, бе, не бързайте, дръжте малко, бе. Отка, отка. Дръжте малко. Малко, така. Дръжте малко, бе. Ти си тази играш. Лево, бе. Чупе! Браво, браво. Е, добре, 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 добре. Добре, добре. Сисо, айде дигай, Сисо! Давай, сектор, сектор Г, давай. Биго, право, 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 бе, ти уче. Ари, Ванка, вътре! Право, бе! Добре. Ебе, добре ли си, бе? Ти уче, добре, добре, ти уче. Дякую, иди, бе! Тоше ти, тоше ти. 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 Тоше ти, тоше. Сектор Ге, айде! Айде! Пак! Айде, дън къде! Дън! Бигу! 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 Ей, ей, ей! Сега! Пак видно тебе! Къде ги видите ръце? Айде, те може! Айде, те може! Ваме те! Бигу! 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 Първа! Дай! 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 Ей, сиди!